Честито, честито, земляни! Честит ден на земята! Пожелаваме ми да е все така кръгла и да не спира да се върти. Честито и на лунягите, и те са хора все пак. О, хора са лунягите, хора са. Какви хора са те луняги? Специално за тях и за всички вас, днес ще сервираме един космически мармалад. Директно пристигнал от Марс. Гостите са просто мечта. Има ли мъж, който не е мечтал за нея? Модел предизвикателство, мис Племе 2009 или просто Златка Димитрова? Yes. На всички фронтове. Под коша, над коша, вътре в коша, вкъщи, в бизнеса, в шоуто, баскетболния спец и виден общественик Константин Папазов, тире и ти! Шампиона на всички кошове. Двамата ще се раздадат така, както никога не са го правили. Обещаха, дори капар оставиха, а сега вие не знаете какво ще кажа, но има едни 10 човека, които знаят. Така, някои от тях ни гледат от отвъдното, но това няма никакво значение, защото става дума за онези хора, които имат супер силна връзка с невидимото. Точно тях ще ни покажем и така Павло в топ 10 след малко. Врачки, магове, звездобройци и всякакви родни Нострадамуси. 10 човека, които ще ви накарат да настръхнете. Боцка. О, направо боцка, да. Усеща се. Така. А сега сте ви срещнали с двама души, които може да намаляват външно, но вътре любовта им става все по-голяма и все по-луда. И ще отида да се видим с тях. Много се добре. Те са българските Ин и Ян. Тя пее, той режисира, изобщо двамата са винаги, двама винаги. Как се взривяват сърца и автомобили и какъв е животът им вкъщи днес? След голямата промяна ще ни разкажат самите те. Дали наистина той е режисьорът вкъщи или тя дърпа конците у дома, ще разберем лично от Ани Хуанг и Люси Иларионов. Така, аз се настанявам удобно и започвам с неудобните въпроси. Страхотно. Люси снима много. Много, той снима и с много други твои колеги, обаче ти снимаш само с него. Защо така? Ами, защото аз съм вярна, пък той на мене не. Люси за мен е най-добрия и определено имам му доверие, работим много добре заедно, пък е моята половинка. Много пъти съм казал, аз лично мисля като режисьор, че е хубаво един изпълнител да снима с различни хора, защото всеки един режисьор има различно виждане, не само за това как изглежда и за картината и така нататък. Много пъти съм карал. Но тя не искам, не. И това е. Сега пускате нов клип. Какви са очакванията от него? Да се хареса много, се надявам. Постарали сме се много наистина. Този клип е на песен, която тя направи преди 4 години, която хората я знаят много добре. Но ако тази песен е била поп-фолк тогава... Сега в новия си вариант като ремик звучи много R&B. Сега, много по-различно от това, даже което не много е си звучи била. R&B. И да. Гостуването и на DGS, един американски наш приятел, американски рапър, който участва вътре. И вие ще чуете една песен, това е малко като, честно казано, е леко като някаква, като експеримент. Ако можеха реките да обичат като мен, океани да са вече от сълзи със дъх солен. Ако можеше небето като мен да го боли, от любов ще почерне, тяло вече ще вали. Ти хонорари плащаш ли ми? Леглото. О, господи, бази, майка, това се случва. Кой поема разходите тогава? За пореден път предушинвате кола в клип. Който е поръчал. Да. Който е измислил сценария общо взето. Който е поръчал. Тази кола, първата, която в предния клип се стовари, има много интересна история, защото тази кола участва в няколко клипа. Това може би най-известната кола. Тоест, тя колата вече си е платила участието. Да. Ето, показвам. Първият клип, в който тази кола участваше, това беше на Павел Ивенци, където те я потрошиха. Понеже там не можахме да я потрошим изцяло. Следващия клип, който участваше, беше в нейния клип Песента на сантиметри, където я спуснахме от 10 метра, тя падна и се удари в земята. И след това ми се обади, колата остана там, защото вече нямаше как да я преместим. След това ми звънна Малина и каза така и така, много те моля, може ли да я запаля? Викам, окей, подаряваме ти я. Така съвсем да... Да, подаряваме ти я. И в следващия клип всъщност се запали. Ако тази първата кола беше абсолютно ние едва я закарахме, да. Тя нямаше даже част от гумите и така нататък,
Тази кола, която сега взривихме в, в новата песен, в ремикса на Луда Обич, тя човека ни е докара, остави ни я с ключове за всичко. Така, какво ще правите сега? Викам, ние сега ще взривиме. Значи това, което забелязахме, че ти изглежда доста спокоен като режисьор. О, вика, няма нищо вярно. Вика. Така ли? Много вика. А имаш ли някаква конкретна история, където си се вбесявал много, а сега ти изглежда много комична ситуация, погледнато отстрани? Последно, когато снимах за Кристиан, за Евровизия, реших да взема едни бели гълъби и понеже ти не знаеш колко той е гълъб, ти крайна сметка пускаш го и той за секунда-две край излита. И бях взел 20 гълъба и съм им казал така и така, надявам се да направим поне 4 опита с по 5 гълъба и се оказа в един момент, че колегата казва на един там човек, ела само да помогнеш, он си взима кашона и гълъби, 10 гълъба отдолу излетяха и това ме беси, защото ние бяхме чак в Долна Малина, 30 няколко километра от София и те първа аз да ходя до гълъбара, да ловиме гълъбите, просто нямаше накъде и от тук нататък нещата се влушават, в смисъл гълъбите излетяха, ние сме в студио, те се качват горе. Пристига ястреб, който е много скъп. Ние трябва да снимаме с ястреба. За тази цел ястреба е гладен. Е гладен, за да изпълнява смисъл на човека това, което трябва да направи ястреба, да прети оттам, да тръгне към камерата и да лети точно към камерата. Да бъде дисциплиниран, да. Обаче ние пуснем ли го, той види ли гълъбите тръгва и в един момент ти виждаш от нещо мъничко, така се завъртат нещата, че се провалят сцената с гълъбите, ястреба не може да кацне къде трябва, провалят сцената с ястреба. От там нататък коня не ще да направи еди си какво, от там нататък кучето. Комарите такива штури идеи, екшън сцени, много екстремни неща, които да застрашават Ани. О, непрекъснато се опитва да му убие. То коли ли не пази? Не му се получава, слава Богу. Коли, не знам просто. Ани, ти имаш повече екшън сцени от мене. Да. Аз такива рискови сцени не съм имал до момента в моята кариера. Дай ръката, Елька. Охапа ме, силно ме охапа. 5 пъти ме охапа. Спомня си едно интервю на Брайан Кранстън от Breaking Bad, ако си спомня, той играше в Малкъм. Последното нещо, най-щурото нещо, което беше направил, да се покрие цели в пчели. Ти би ли направил такова нещо за типа, понеже е доста артистично? Бих си помислила, аз искам да ме запалят. Честно казано. О, не знам, не си дали можеш да го уреди. Мога. Е, така искам да го уреди цялата. Не си ми казвам. Може да, мога да го направя. Добре, значи ти първо... Косата може би ще е нещото, което... Ръкавицата е хвърлена, Ани. Замислям се вече. Не можа да намеря автентична информация за това кой ви е запознал, как сте се запознали, някакви ножове, някакви ангели, рахангели, разводи, каква е истината в крайна сметка. Това се видях на един концерт, който беше в смисъл по пиано, класическа музика. Тя всъщност... Да, не знам. Съм леко пианистка. Да, леко пианистка. Леко съм пианист. Да. И смисъл там я видях. Мой познат ни запозна. Впоследствие се запознахме. Мен беше много, много смешно, защото тя тогава ми сподели, че всъщност има договор с една компания, където пее и се занимава с поп-фолк. И аз бях тогава абсолютно стресиран, защото отивам на концерт за класическа музика и виждам едно страхотно момиче с страхотни рамена. Аз тогава се влюбих в раменете и очите. Нали, знаеш, пианистките свират, стойката, всичко. И се изненадах, беше много смешно. Малко след това вече се разведох, видяхме се и така. Не съм аз причината. Да, да, в никакъв случай. Къде се целунахте за първи път? Грешен! Не, имаше в асансьора едно нещо. Нямало нищо с асансьора. От гостуването ви при нас в Мармалад стана ясно, че има различни версии за това къде сте се целунали за първи път. Да, аз се смисля... В крайна сметка, да, къде е била тая първа целука? Аз спомня. Аз в асансьора. Не е така. Аз спомня асансьора. Този спор продължава и до ден днес. Продължава и до сега. На паркинга. Пред църквата на Елин Пелин. Ти дойде. А това по-рано ли е от него? И помня даже, че ми донесе... Да, по-рано е. Едно мече... А това е делата, значи виждаш ли кой не помни? Еми, то аз те целунах, аз бях първа. Аз те целунах. А в асансьора тогава... На... Някоя друга се целува. Не. Съм била аз. А може ли да кажете по три хубави неща и по три лоши неща за други? Аз лошо. Аз лошо не мога да кажа. Имаше някаква интересна реакция. Аз лошо не мога да кажа за нея. Трите нехубави.
капака на туалетната. Това е първото. И нали в последно време? Последно време, ама... Има нови туалетни дешини с дистанционно. Знаеш, това дори да забравиш, като си легнал. Не ми помагаш с кучето да го разхождаме. Само тия две оплаквания на първо четене се сещам. Аз нямам оплакване от нея. Ани, отиди да за кафе. Нали? Не бе, може да си каже, аз съм си лоша. Лошичка съм си понякога. Не си лошичка. Кажи да свирепия поглед. Да, свирепия поглед, той е там замръзваш, нали? Като го отправи, но има моменти, когато да. В смисъл, нормални неща. Не мога да кажа обаче нищо лошо. Мятали ли сте кой носи повече пари вкъщи? Ми за сега е той. Да, за сега съм аз. Старая се това да се промени. А кой харчи повече? Аз. Не, не е така. Е как? Тук не мога да кажа. Да направим месечния бюджет да видиш. Е, това са подаръци. Това са подаръци по-скоро. Няма значение. А кой ги разпределя? Кой прави семейния бюджет? О, заедно си го правим. Може ли да ми покажете с какво спите? За него не. Добре. Добре. Ами аз принципно спя с широките блузи на Люси. Това даже не са ми от най-широките, защото най-широките ми бяха, тази не знам колко, тази Хикс и XL. Една от широките, но всъщност най-широката ми беше 7 Хикса. А Люси, да, твоята какво е това? Е, празна закачалка, без дрехи. Това са... Винаги. Значи от съвсем мъничък, винаги с пъгъл. Никога не съм носил бельо. Даже и зимата, когато е много студено, мога да трябва да се завия, но не мога дрехи по никакъв начин. Може да ни покажеш тогава нещо, което обичаш да носиш, нещо твое любимо? Мое любимо? Да. Момент. И, Ани, разбира се, аз имам много любими неща, ама ще ви покажа най-любимите ми обувки. Ето това са най-любимите ми и най-високите ми обувки. И са ми правени по поръчка специално. Аз съм си измислила модела. Бяха специално за един концерт, където трябваше на сцената, естествено, в този бранш всеки гледа да покаже нещо наистина, нещо наистина различно. И идеята беше нейна. Наш познат приятел ни ги направи. И са много неудобни. И знаем, че са само тези, други няма такива. Аз пък ще ви покажа едно от моите любими неща, които до сега не съм го обличал. Ето го. Мога да кажа, че е оригинално. Купих си го в Шанхай, като бях преди 10 години, може би. И вече ми става. По едно време беше умаляло. Като бях стигнал над 180 кг, сега вече ми става. Той е 2 хиксела. Но честно казвам, никъде не съм го обличал. Чакам просто момент. А и до нея съм сигурен, че изглеждам много добре с това нещо. Много малко хора знаят, че си завършил надпис и то в... клас на професор Коко Азарян. Как се реши да станеш режисьор? Тоест, намери го като естествен начин да се развиеш или като провокация? Смисъл, точно с групата това беше, че покрай групата аз пишех текстовете, пишех песните. Заедно, примерно с Петко правихме парчетата, правих хореографията, намирах пари, намирахме участия и в същото време ние си правихме и клиповете. Идеите бяха наши, ние си измислихме къде, търсихме си места и едновременно с това в един момент е много, как да ти кажа, аз съм от малкото режисьори, който е актьор, танцор, певец и всичко. И това е много готино за режисьор на видеоклипове, защото в крайна сметка ти се допрял до всичко това, което човека пред тебе като изпълнител прави. Скоро сте били в Дубай. По работа или по удоволствие? За мен беше удоволствие. При да, него беше малко по работа. Аз по работа имах срещи там за проекти, които да поема, да правя. Слава Богу, радвам се, че напоследък работя много за чужбина, не само за България. Въобще снимам с доста изпълнители, било то от Азия или от Балканите и така нататък. А иначе беше супер яко. Отивахме на много места, които не бяхме ходили преди. А не се ли притесняваш да водиш гадже на такова място, където има доста тежки санкции? Всъщност ние имаме история такава, даже ще ти разкажа. Бяхме на една от... Това беше предния път на метрото. Път. Да, първия път. Бяха хванал за ръка, близко до нея, нещо бяха прегърнал и в един момент изскочи един полицай, който отдалеч се развика. Почна на английски да казва да се разделиме, почна да ни се скарват, така може да си правим вкъщи, но тук да се пуснем и да се държиме далеч един от друг. Беше много стресиращо. А глобиха ли ви? Не. Но пък тук мога да си я целувам спокойно. Това е, ние приключихме за въпросите, ние нямаме такива санкции, така че... Тогава мога да си я целувам.